Днес ще играем Brawl Stars. Ще почна да ми купи с гъс на Knockout. И да, харесайте клипчето, сабскрайбните. Трябва да направим 50 абоната, за да може всяка събота и петък и събота да правим лайв. Ще бъде много интересно, ще качвам на Fortnite, казвайте какви игри да пробвам. И да, нещо такова. Сега играем от моят отбор са 10 от 10. От другия отбор бихме ги този раунд. Трябва пивто малко повече да цъка. Тук да и някой да е ляво. Това много зле. Бихме ги. Сигурно ще го вдигнем на 1000 копи малко. Не знам, ще го вдигнем сигурно. Добре. Пишете долу в коментари дали се е паднал скин на Мортис или някакъв скин от тия стардърфове. Дали ангели, дали демони. На Едгар скин дали се е паднал, защото те са по 400 джема, в принцип. Не 400, не 500. Тук сме GG. Така. Не особи от нашия. Тук сега по-добри са, да, по-добри са. Много добри от техния, по-добри са. Отколкото миналата игра. Тук горе-долу може и... Едно, дет. Но... Той е добре, много добре. Примерно ние го спечелихме, това е добре. Бихме ги. Дори не знам какво знам, колеги. Горе-долу на седмица някъде ще са към 4 клипчета. Сега имаме 3 сега и това като да го качавам. Ако искате да играете с мен или да, нещо. Ако искате да играете с мен, може просто напишите никовите.
Поне аз губих. Така. Той колата, вижте колата само. Това е 10-10. В смисъл. Сигурно ще падне тази игра. Дет. Много добре. Що пък можеш да ги бим? Двойнено. Така, сега става. Гъс. Той е GG. Така. Горе-долу ще една-две игри може да направи, не знам. Само 45к. Мисля... Искам много по-бързо вече да ставам 50к. Или 55. Знам, че съм слаб, но просто, защото като рекордвам и имам по-голям огромен... Не по-голям, направо мега дилей. И затова. Иначе... Си ги цепя. Това е застовка. Така, найс. Да, той го убива. Много добре. Керат му... Жестоко ме керат. Нашият отбор. Едно. Тоест няма никой идея къде. Едно. Ай, GG. Толкова не ги кушни. Много е гадно, примерно, ако има Анджел или Иви или Джуджо от другия отбор и те като са във водата и аз като се насочвам към тях да ги стрелям и удар ми го дава наляво или надясно и не мога да ги оцеля така. Това е много гадно са го направили. Пак е оттам. Не ми стрелна. Пак ще я ме изкерят. Не, тук сме GG. Това нищо не прави. Може да направим една бърза игричка с Бел. И това ще е последна игра, приятели, за днеска. Сигурно утре ще има видео ще играем в Fortnite, защото не ми се играем последно време, но не ми се играем в Fortnite. И... Затова. Ако някой иска как да вземе този пин, да му направи туториал, да пише в коментарите. Съм много дилей и не мога да държам. То ще ги изпи между другото. Така. С пуснем пауър, няма да го оцеля. И той го изпа.
Между другото и Би не е лош бролер. И него ще гледам си го апгрейдна да си го максна. Сигурно... Просто Би ще го изсипе. Не, какво стай. Джиджи. Той просто кота много ден ще би. То може да е тук или... Не. Всички са там. Тук е, не. Тук е... Да, от тук. GG. Как би 1900 демидж? Не. 1230. О, сигурно ще победят, не знам. Нашия отбор май ще победи. Или ще се загубили. Той е дед, да. Ще загуби. Той крова е. Дано кровата го убие, някак. Да. Освен ако не се заради пауъра. Не знам доколко ме заради пауъра. Да, кров ще го убие. Браво. И приятели, това беше за днес. Оставете лайк, сабскрайбните. Дано ви е харесал клипа. Както казах, утре ще има на Fortnite. Ей, чао.